Let's go.
tango down, move it to the beat. Then no sound, show me that you feel it. Then no sound, then no sound. 3, 2, 1, let's go. My face check, my style check. Hands up, check, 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 check. Shake it, shake it, shake it, shake it, shake it. 3, 2, 1, let's boom. We'll be right back.
beni bastan umurla. Dünya bir yana, benim oğlum bir yana, her şey feda olsun benim aslan oğluma. Emiyeli kalite kendisi marka, düşmanları eder asla, yaşaması güzel, hayatı özel, onun eşi bir başka. Opsio grani, opsi tarikati, e dușmania necate parionu sutani. Opsi talanti, opsi marca, lesco chere paro, kendi silaco. Dünya bir yana, benim oğlum bir yana, her şey feda olsun benim aslan oğluma. Emiyeli kalite kendisi marka, düşmanları eder asla, yaşaması güzel, hayatı özel, onun eşi bir başka. Opsio grani, opsi tarikati, e dușmania necate parionu sutani. Opsi talanti, opsi marca, lesco chere paro, kendi silaco. İşte ben mi burada, bu
nefesliyim. Haydi dön gel artık, can veriyor. Bak ömrüm bitiyor, son nefesteyim. Haydi dön gel artık, can veriyorum. Haydi dön gel artık, can veriyorum. Haydi dön dön artık. Set off.
Salor Günahlı Buruşan ve Gülçek ha. Haydi be ma. Haydi barla be. Специално и за другия брат, който е в България, за Калото, за една голяма фирма. Айде, колеги, ги чека, папи! Айде, али! Айде, Сеги! Яша Кало! We'll be right back.
Малкия принц, за Езел специално, за дядо Севди специално, за Чичо Кало и цялата фамилия. Айде ги чека жълтите пеперутки и пристигат 20 точки от Гризебията. Айде! Точни га! Шоу! Come on.
пееме специално за бабата, специално за така Катя. За бабата специално. Айде, бабо, айде, Катя. Дичека. Айде, мамо, айде, мамо. Sa, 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 sa
Пичо, за 30 бита специално и очакваме една голяма пара от 30 бита. Айде продължаваме специално за 30 бита. Яша Мишо, Яша Сурай. Айде ги чека Виена. За 30 бита специално. Има пари, яш пари. Един бъдам специално за дядо Цано. За дядо Цано специално. Има пари, яш пари. Има пари, яш пари. Има пари, яш пари. Има пари. Айде дядо Цано, 20 точки, 40 точки за тези. Яша Миро. Банката специално за всички присъстващи. Ако обичат всички жени на дансинга, без изключение. Айде продължаваме ключека. И пристига 100 точки за оркестъра. 100 точки, 100 точки. Още може, още може. Яш пари, има пари. Яш пари, има пари. За баба Катя, за най-чаровната баба специално, Яша Сурай. Специално за Бате Севдин. Айде!
Хайде, продължаваме! Яша Сурай! Хайде, бакалам, Яша! Шоу, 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 шоу! За Евжан специално, за най-добрата приятелка. Кака, извинявам се. Айде продължаваме, за най-любимата кака. За Евжан. Да, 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 да. Яша Сурай. Айде оригинално продължаваме Гючека Енерджи. Най-новата Гюче. Най-новия Енерджи. И дега специално за всички вас един нов хит на оркестър Парламент. Наскоро ще излезе новия хит на оркестър Парламент Енерджи. Специално за всички вас, за да ви се ебиката за цялата фамилия. This is energy. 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 Thank you.
Yes, I remember. Yeah, mama. За Бате Бейнур специално, за истинския човек специално, за Бате Бейнур. Савре Рома, Савре Чаве, Пиена, Меја кенда и јасва, Течорена. Савре Мишо, за компания пив. Яс, яс. Пираме Коркоро Месо Романо Чаво И Пумане Дајови Охамане Брадаро Ај пираме Коркоро Месо Романо Чаво И Пумане Дајови. И тега, молим за малко внимание. От името на Батко Бейнур иска да поздрави. За Емила, по случай нейния рожден ден, вече е изтекал. За Ебела, за рожденничката, за Ебела специално. Спожелана е здраве, здраве, късмет и много успехи. Живи, здрави да бъдете. Яша Бейнур, дай си удара. Благодаря ви. Ай, продължаваме. Ай, пираме Коркоро Месио Романо Чаво И помаге да јори Охамаге Бралдаро. Ай, пираме Коркоро Месио
aș venza, ai somare ma pare lovenza, ai mezzo prova voce vo, a che dai mambra baro, ma mare manca stenza. Искам вашите бурни аплодисменти за моя брат за Джано. Нападателя на оркестър Парламент. Оркестър Мазунгурудо, Меси Си. О, и, о, и Джано. Thank you.
да каним всички булки на данцинга. Абсолютно всички, без изключение. Който уважава да ви заеби гъда на данцинга. Айде, Джамо! Айде, кишека, Балканите! Айде, Джано! Айде! Точно така! Шоу! Шоу! За Миро специално! За свободи на земята! Миро иска да поздрави специално всички свои приятели. Маса VIP номер едно. Айде, Джамо, айде кате. За приятелите специално. Айде, продължаваме Балканите! Hoş geldin, hoş geldin. Para ver ya abi. Deli bas. Haydi canım! We'll be right back.
içtik. Haydi şimşek. Aç lan. Doživeme sega. Че няма за кога. Да играем сега. Че няма за кога. Сонки лично. Thank you.
başlayınca Digorichno. Haydi babo. Da, da, show, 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 show. Haydi babo. Şimşek iskap tempo atmosfera zala yansın Amsterdam yansın haydi bu gide raçete gore çay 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 raçete gore çay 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 başlı gel tempo içeri içeri yaşa За шефа специално. Хайде, дядо Цано! Яша! Хайде, Цано! Айде най-новия стил, колеги, оркестър парламент, Кабан Зърна. Shut up, man.
Şatöy'de de arkadaşıyım. Vaksinanda. Kumayda zala kumrat dişik ikona vırka karım kızanım olsun. Zdjim se nikada specijalno. Ima pari. Jaš pari. Ima pari. Jaš pari. Solo, solo. Jano Steel, Jano Steel, Vienna. Ajde, Ajde Jano. Show, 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 show.